Здравейте, казвам се Александра Божилова, на 24 години съм, почти 25 и се занимавам с театър от дете. Първо започнах в детска театрална школа Смехурко, а през 2023 година завърших актьорство за куклен театър в надвис. Спортувам активно от много години вече. Около 17 години се занимавам с дадао, българско бойно изкуство, и преподавам на деца. В свободното си време обичам да изработвам всякакви неща с ръцете си, обичам да танцувам, мога да пея и обичам да съм пред камера. Имам опит както пред камера, така и в дублажа и, разбира се, на сцена. Така че ще се радвам да работим заедно. Благодаря.